И дойде редът на всички подвижни знаци. За това какво да очаквате през предстоящата седмица, 6-12 юли. Подвижните знаци това са Близнаци, Дева, Стрелец и Риби. И започваме с Близнаците, коя ще бъде основната тема, която ще ви вълнува през седмицата 6-12 юли. И това е картата на майсторлък, на многото работа. Но това да вникнеш в детайлите, за да постигнеш съвършенство. Ще имате много работа през следващата седмица, много поръчки, зависи от работата, която работите, но като цяло много проекти и внимание към детайлите. И нещо така в интимната сфера, може би, така ще се пораздвижи някакво събитие, може да отидете на сватба, на кръщене, на някакъв празник, който да бъде отпразнуван. Много емоционален празник ще бъде това. Но и ще имате нужда от помощ. Ще се чувствате безпомощни. Сякаш нямате изход. И ще ви е необходим човек, който да ви помогне. Виждате ли тук горящата врата? Не я виждате. Ето я. Горящата врата. Имате нужда от помощ. Тук излезе една много красива изящна кралица на пентаклите. Да видим за какво идва тя. И пажът на жезлите. По някакъв начин жените, така на фокус им е някакъв млад така мъж, с когото може би ще имате някаква среща на някакво събитие. Обаче, защото погледнете тази кралица, как е облечена с красива дреха, рокля, сякаш отива на парти. Така че нещо ще се случи на това парти. И императорът. Картата на дисциплината, на спазването на правилата, на структурата. Картата на човекът, който управлява и държи живота си в ръце, той е с много строги принципи. Това е бащата и съпругът в тарото. По някакъв начин има някакво влияние върху вас през новата седмица, Близнаци. Напускане, оттегляне, емоционално дистанциране от ситуация, която в миналото ви е носила много щастие. Но вече не. Ще тръгнете по нов път. И ще мислите, ще си преценявате какво сте изминали, какво сте преживяли през изминалите месеци и години. Преоценка и почивка, естествено. Така че може би някои от близнаците ще си дадат почивка. Но имате много кошмари и притеснения. Нещо ви тревожи и ви измъчва, Близнаци, може би или в интимната, или в професионалната област, но нещо ви притеснява. Да, и сте сами. Две девятки, училникът търси отговорите на въпросите, изолира се от околните. Иска да се самосъвършенства, така че вие през следващата седмица ще се изолирате по някакъв начин или пък ще се чувствате самотни. Тук има голяма преоценка на събитията, които са се случили в миналото. Голяма преоценка. И Близнаци, вие много ще мислите, много ще анализирате. Възможно е да се върнете дори и назад в спомените, когато ви е било хубаво, когато сте се чувствали щастливи, когато сте имали всичко, което сте имали, и деца, и съпруг-съпруга. Това е кръщенето, така че това е било хубав период за вас, но после нещо идва. Много задачи ще ви дават. Седмица жезли, погледнете, ето. Много задачи. Това по някакъв начин е свързано с ваш началник, който
ще ви казва примерно къде сте сбъркали, ще ви насочва в работата. Това е като наставник, като съветник в работата ви, така че очаквайте такива неща. И ангелското послание, което е за следващата седмица. Увереност. Това ви съветват картите. За да вървиш напред, не трябва непременно да вярваш в себе си. Вярата в Бог е достатъчна. Знай, че във всяко нещо Бог действа с теб и чрез теб. Уповавай се на нас, ако изгубиш увереност, а ние ще те повдигнем духа и вярата ти. Просто вярвайте, бъдете уверени, че нещата ще ви се получат през следващата седмица. Това е посланието на картите за вас, близнаци. Продължаваме с девите. Девите, коя ще бъде основната тема, която ще ви вълнува през седмицата 6-12 юли. Вие имате нужда от преосмисляне на вашите действия. Възможно е да се чувствате изтощени, изморени от безкрайни битки, от водене така на някакви битки през седмицата или пък през изминалите дни. Но вие имате нужда да си починете, но и някак си стоите на пост. Сякаш пресмисляте нещо през седмицата. Силен импулс и ентусиазъм се появява тук. Две девятки. Много от девите, по принцип, сега ще видим, но много от девите се чувстват изморени, изтощени от много битки, от много загуба на енергия има тук. Като цяло виждам, че държите фронта по някакъв начин, че пред света показвате колко сте така щастливи и така нататък, но може би не е цялата истина това. Този крал тук, възможно е това да е ваш бизнес партньор по някакъв начин, ваш управител или много близък човек. По някакъв начин ще изиграе някаква роля. Това е стабилността и в живота. Ако не гледаме за човек, това е да се почувстваш стабилен, да почувстваш почвата под краката си. Но да видим... тук някой напира на вашата врата, иска нещата да се случат веднага, много бързо. Само, че вие някак си не сте много отворени към този човек. Стоите, наблюдавате действията му и се чудите какво да правите. За в момента много девите са сами, ми се струва, но този тук човек се напъва да бъде част от живота ви. Това е картата и на ината, защото този рицар е много инатлив. И вижте как използва мускулите си и е наполовина човек, наполовина кон. Тоест, той има много животински импулси тук. И това е много марсова карта. И същото време, има нещо, което ви тревожи тук. Може би някои от девите имат здравословно неразположение. Виждате ли, и девятка жезли, десятка мечове и петицата пентакли, която говори за криза. И отново тук се появява мъж. Виждате ли го? Да вземеш контрол в живота си. По някакъв начин тези тук мъже играят важна роля в живота на жените, ако ли не това са мъже, които по някакъв начин... Но това са много силни крале. По
принцип краля на пентаклите и кралят на жезлите са хора с много силни позиции, с много силна енергия. Особено краля на жезлите е много силен тук. Много девите ще се чувстват разочаровани и ще давят мъката си в алкохол. Чувствате се обезверени. Може би някои от вас са преживяли раздяла. Да, ето я раздялата. Тук тръгването, емоционалната... Да си тръгнеш от чувства, от човек. Но стоите вие и чакате и се надявате нещата да ви се подобрят. Стоите и чакате. А, ето отново двойка жезли. А някои от девите обмислят пътуване, колебаят се за пътуване. Виждате ли как чака момичето и тук до нея глобуса и някаква карта с автобус. Така че някои от девите се чудят дали да пътуват на някъде на почивка. Има нещо тук, някакво колебание. Много се чудите. Но пък други преминават през някаква криза, през някаква раздяла. Девятка мечове. Отново имате притеснения тук. Нещо много ви тревожи, не ви оставя да спите. Нещо е надвиснало над вас. Черни облаци. Чудите се какво да правите, като в безизходица се чувствате. И да видим ангелското послание тук. За девите. Законът за привличането. Всяка мисъл е инвестиция, от която веднага получаваш дивиденти. Затова инвестирай умно. Имаш силата да избираш мисли, които са в синхрон с любовта, мира и хармонията. Ние с радост ще настроим твоите енергии на най-висока честота, стига да ни помолиш. Внимавайте какво мислите. Много внимавайте, защото това привличате и затова се появи и тази карта тук. Много от вас са загубили вяра и увереност. Много сте се отчаяли, деви. Това е посланието за следващата седмица. Продължаваме с стрелците. Продължаваме с стрелците. Коя ще бъде основната тема, която ще ви вълнува през седмицата 6-12 юли? Ами нещо ново като ситуация, която те първа вие навлизате. Но да видим за какво става на въпрос. Нещо оглеждате. Ха. Добре де, защо такива гадни карти за стрелците? Добре, значи някои от стрелците преминават през труден период. Възможно е да преминавате през криза, две петиции. Имате нужда от помощ, някой да ви помогне в финансовата част. Може би някои от вас така са останали без приходи, без помощ, без подкрепа. И те първа се опитват да си стъпят на краката и трябва да преминат през някакви препятствия, неща. Но тук нещата се променят, има някакъв обрат, вижте, някакъв съвет. Да видим. О, това е... Да загубиш почва под краката си. Това е картата на кризата, на загубата. Явно нещо не е вървяло тук и нещата се срутват. Някои от стрелците преминават през голяма криза. Това е Плутонова карта. Но пък ще имате Божията благодат.
Да, нещата ще се оправят тук, но нещо внезапно се е случило. Има ли сте нужда от помощ? Но ето, през седмицата ще получите някаква възможност да си стъпите здраво на краката. Някаква стабилна възможност ще се появи. Някои от вас е възможно да получат голям приход. Така много слънчева седмица, стабилна. Жрецът тук дава моралната подкрепа, че нещата ще ви се получат. И някои от вас имат подкрепата и от силна мъжка фигура. Влюбените, ще разчитате, някои от стрелците ще разчитат на приятел, на довереник или пък на партньор буквално. Среща също така се очертава. Глупакът, тръгвате по нови неотъпкани пътеки. Глупакът и двойка жезли, вижте, много добре си тук кореспондират. Искате да опитате нещо ново, нещо, което до сега не сте опитвали. Асо жезли. Да, значи това е някаква нова област, която доста ви кара да... да бъдете много ентусиазирани. Много това нещо ви пали по някакъв начин, което ще се случи през следващата седмица. И тук се появява кралят на чашите, човекът, който е бухем, който обича да се забавлява, да излиза, да пие, да раздава и душата си, и чувствата си. Така че това е зарял мъж, между другото, който излезе тук. Но който много раздава бухемски. Силата. Така, от една страна трябва да бъдете много силни и големи куражли. От друга страна обаче, много от вас... сякаш са много импулсивни, много първични понякога, но и другото го има, че някой си е сложил лицемерна маска и който се държи на... се представя за кротко агънце, но всъщност може и да ви изяде. Така че бъдете много внимателни тук, специално за тази карта. И пажът на пентаклите, заземяване, центриране в себе си, учене на нови неща, излети, ето сред природата, сред планината, дори бих казала. Така че някои от стрелците ще отидат някъде на красиво място сред природата, сред планината, ще учат нови неща, нови занаяти, новини, така, също така, но и заземеност. Заземяване има тук по тази карта. Да, някъде на много красиво място ще отидете, особено жените. Много красиво място, на излет, някъде сред река, сред природа. Вижте, имаме тук и благороден Елен, така че това е много благодатна карта. Много красива, нежна карта. И да видим ангелското послание. Какво ще бъде то за вас, стрелци? Сърдечна чакра. Любовта е сърцевината на всичко. Сърцето ти е център на физическото тяло и е настроено най-вече към любовта. Безопасно е да обичаш и да бъдеш обичан с отворено сърце, защото ние сме край теб и ти даваме най-добрата закрила и напътствие. Работете върху емоциите си, върху тази чакра. Това е съветът на картите за вас. И завършваме с рибите. Рибите, каква ще бъде основната тема, която ще ви вълнува
през седмицата 6-12 юли. И това е Кралят на жезлите. Това е някакъв огнен типаж, мъж, който по някакъв начин е много интересен и е свързан с чужбина, с така приключенията, с нестандартните неща. И като цяло ми се струва, че е и защитник. Доста горделив човек. И тук централно място ще взема през седмицата емоционалната сфера, любовта, емоциите, емоционалните излияния. Значи, може би този човек отново ще го срещнете по някакъв начин, ще напомни за себе си, може да сте имали така интимна връзка с него, но по някакъв начин темата за връщането назад в миналото, за израстването ще бъде много важна тук. И дявола, който е много притегателен, тук е изкушаващ, манипулативен, дори бих казала. Така че бъдете много внимателни с тези минали неща, които ще дойдат като тенденция при вас и този мъж тук, защото може да заяви тенденцията за ново начало в любовта, но да си повтаря старите грешки. Учелника, търсите отговори сами сте и се отделяте от тълпата и комуникирате тук. Това е много силна комбинация за комуникация, за учене. Много от рибите явно учат, ще полагат изпити и ето го рицарят, който идва с любовно предложение или с някакво предложение, естествено. И завършващата карта. Много от рибите най-вероятно или ще учат, учите за изпити, които вече да се финализират, или пък по някакъв начин вече предстои някаква нова фаза при вас, нов етап, завършеност на цикъла, или пък разширяване на мирогледа. И ето я кралицата на пентаклите. Ако става въпрос за мъжете, това е много важна жена, която по някакъв начин ще напомни за себе си. Семейната карта, любовна среща, любовни чувства, излияния има тук. Ето ги. Така че определено за рибите тази седмица ще бъде много любовна. Ще имате срещи и любовни излияния. Но всичко това ще бъде много тайно. Има нещо скрито, което искате да научите с помощта така на хора, които умеят да виждат на в бъдещето. Ето го рицарят, който идва, запътил се. Отдалеч може би идва или това са новини от така от друг град. Нещо неочаквано ще дойде към вас и като подаръци, като жестове. Нещо много неочаквано ще стои на вашия прак, но дали ще го вземете си зависи само и единствено от вас. И това е същата кралица на пентаклите, така че това е възрастна жена, която по някакъв начин от земната зодия, която много има голямо влияние. Това може да е баба, майка, по някакъв начин играе много важна роля и е много мъдра жена. Родена е през есента, така че най-вероятно е дева. И да видим ангелското послание за рибите. Сега е моментът. Сега е най-подходящия момент да реализираш идеите си. Вратите са отворени, а ние ще прекрачим прага заедно с теб. Не отлагай и не се бави, защото всичко необходимо е на лице. Всичко е на твоя страна и те подкрепя по пътя към успеха. Това е посланието за вас, риби, за седмицата 6-12 юли. Надявам се да съм ви била полезна. Благодаря за вниманието. Ще се видим много скоро в следващ клип.